Истински празник е тук в Арена Армеец. Това световно първенство. Хора от толкова много различни страни виждаме тук. И най-хубавото е, че да, бурно подкрепят своите момичета, но дават аплодисментите си и за всички останали. Така е, трябва да има ферплей и на трибуните. Да. Браво! Съвсем друга емоцията, когато отборът рискува, когато прави сложни и рискови елементи. Да, имаха грешка, но със сигурност тази композиция представиха много по-добре. При всички положения.